Здравейте, приятели! Добре дошли в литературния подкаст Лорет. Подкаст, в който си говорим за причината човек да напише книга, причината човек да прочете книга. В момента се намирам в древния град Филипи, който се намира съвсем близо до Беломорието. Някога тук е било на брега на морето. Това е бил един много важен търговски център в македонската държава, в римската държава, в Византия. Включително е бил превзет от българите. Интересното на този град е, че тук за първ път стъпва християнин в Европа. Става дума за апостол Павел. Без християнство нямаше да имаме Европа, която я познаваме. Днешното предложение е една невероятна книга за Божия град на Августин Блажени. Това е първата от две части на български в това издание. Книга, която ако някога сте се интересували от концепцията за утопия, за антиутопия, за управление на обществото. Това е първата така. Задължително да се прочете дълбоко християнска, философска, смислена книга. Подкастът започва на 20 юни. Бъдете там.